Здравейте, аз съм Момчил Манчев и както виждате се намирам на национален стадион Васил Левски. Дали пък тук не предстои да се случи нещо свързано с Формула 1? Почти. Сега обърнете внимание какво предстои. На 17 септември на това специално място ще се проведе една уникална инициатива. 24-часово отборно бягане с благотворителна цел в подкрепа на българските параолимпийци. Тази чудесна инициатива е организирана от Priority Sport. Именно за това съм в компанията на Маги Христова, треньор в Priority Sport и, между другото, обърнете внимание, няколко дреболии. Многократен национален шампион и рекордьор в дисциплината дълъг скок, също така многократна финалистка на световни и европейски първенства. Това, разбира се, Маги, са някакви дреболийки. Да, това беше близкото минало. Близкото минало. Колко близко е друга тема? Да, това е съвсем друга тема. Добре, виж, аз от малък, израствайки в различните спортове, съм чувал как всички наистина уважават леката атлетика като кралицата на спортовете. За не толкова запознатите фенове с този чудесен спорт, разкажи ми как се стига до това всеобщо признато твърдение, че леката атлетика е именно кралицата на всички спортове? Аз съм много дълги години в леката атлетика и аз също съм ги чувала тези прозвища, но според мен фактите са следните. Първо, леката атлетика е един от най-масовите и популярни спортове в световен мащаб. Второ, всичките тренировъчни средства и качества, които се развиват в леката атлетика, са напълно приложими във всички останали спортове, най-вече тези, които са свързани с бягане. И не на последно място, може би, основните дисциплини, които са в леката атлетика, като бягане, скачане и хвърляне, това са двигателни качества, които децата още прохождайки могат да ги правят. Тоест, те са напълно естествени и приложими още от ранна детска възраст. Това е точно така, но позволи ми да се включа с още нещо. Чувал съм, например, твърдения от, да кажем, пловци, че плуването е супер естествен рефлекс в всеки от нас. Също така съм чувал разни мои колеги от бойните спортове, които казват, атаката, защитата са също така съвсем естествени реакции. Как би отговорила нещо такова? Аз специално бих ти задала, т.е. бих ти отговорила на въпроса с въпрос. Okay. Ти, когато се опитваш да бягаш след автобуса или когато твоите две деца правят някакви пакости, ти започваш просто да бягаш след тях, не се замисляш. Абсолютно. Както всеки един родител, който детето като направи някоя пакост, той просто започва да бяга, въобще не мисли. Докато, например, аз веднага ти казвам, и много хора като мене, опитвайки се да плуват, почват, аз първото нещо, което мисля, дали имам дъно под краката? Дали факт, винаги мислиш за нещо, като влезеш в някаква битка или се опитваш, човек като мене, например, който не може да се бие, първото нещо, което си мисли, как ще избягам? Така че всъщност бъдителско пак опираме до бягането. Много хора, това е първата мисъл, така че не съм много сигурна. Това ми хареса, да. Отделно, сега е лято, всички ходят по морета, плажове и така нататък и много хора съм чувал да казват, аз не съм се научил да плувам, докато няма човек, права си, който да не се е научил да... Това е просто естествено. Да, супер, идеално. Добре, и ти и аз сме с едни хубави фанелки. София 24 рън. Така, аз честно казано бягам по задължение, но искам да участвам в тази прекрасна инициатива. Нищо не разбирам от лека атлетика и разчитам на теб, на Явор, на въобще всичките ваши колеги, които от един запален фен на тема ММА и моторспорт, да направите човек, който може да оцелее в такова предизвикателство. С най-голямо удоволствие. Това ни е работата. Ако искаш, даже започваме още от сега да се готвим. То няма много време. То няма много време, наистина. Супер, благодаря ти. Започваме. Дами и господа, това е първият епизод на една много дълга поредица. Нашата подготовка за уникалното изпитание. Софият 24 часа. Чао, чао! Запишете се за участие на sofia24run.com.